Така, здравейте на всички, аз съм Наско27 и това е следващото видео от моята поредица. Както видяхте в предишното видео, дигнах пред вас 7 арена и сега нека да продължаваме с следващото. Така, оправих проблема, който беше с мобизена, смисъл сега вече ето виждате, че не ми лаги. Само графиката пак трябва да намеря как да я оправя. Падна ми се или бърберенки днес. Тази специална оферта добре. Това не се е оправил тук, имах един технически проблем. В следващия кланче само нека видя само онлайн. Той почва след 3 дни. Окей. Чува се дали направим един батъл. Не, ще изгледаме. Той е играл с много легендари. Добре, нека изгледаме. Ето този. Той е имал лава ханти. Не го е пуснал. Окей. Да, този беше предишното видео. Добре, ето този. Този беше много интересен. Така, хора, мисля за следващото видео да бъде на топ 5. Ама няма да казвам на какво ще е. Само казвам, че ще може да бъде на топ 5. Или на топ 5, или на топ 10. Така, сега нека да продължаваме. Ой, принце. Браво, тук принц свърши чудесна работа. Та хора, не бях качвал отдавна, защото като видях, че има само 11 показвания миналия клип и нито един коментар, после си казах какъв е смисъл сега да качвам, ама си казах какво, защо не качвам. И така, нека да продължаваме с видеото. Всъщност хора, искам само да ви кажа нещо. Който иска да влезне в нашия клан, в смисъл, който е, казва се BG Clan 07, който не знае, влезте за да подкрепите клана. Ние сме 23 човека и затова не можем да съберем целият клан чест, но иначе ще се постараем. Ако влезете и вие, ще помагате за клан честа, така. И да, само да кажа, че кой е под 1800 не може да влезе. Ако искате да влезете, пишете отдолу в коментарите да го намалим, зависи. Ако сте под 1000 копи, вече няма да пускаме. Защото не искаме под 1000 копи. Максимум 800. И тук баберите свършиха чудесна работа. И за клан често трябва 30 корони. Знам, че не трябва да сме чак толкова сериозни, но все пак искаме да сме силен клан. Да, толкова много хора искат да, но... Добре. Тук оставих колата на 20 кръв. Дето ме бутна една кола, но аз ме бутна втора. Мичо го взех на 3. Да, на 3 съм го взел. И така. Това беше добре. Аре ще играем едно фредли.
Аре. Моля те да си на линия. Той е на линия, ама явно не. Добре, ще чекам още малко. Така, хора, кой вече? Само нека да видя. Лидера е променил. Да, всички сме ко-лидери, защото не знам, той е така решил. Който иска може да влезе. Знам, че е тъпо това да сме всички ко-лидери, но нищо. Не, 28 човек сме. Та, както казах, под 30 корони за клан честа е кик. Забавлявайте се и без суднина ще бъдете кикнати от клана. Така, под 1600 купи кое не може да влезе. На месец 681 донейта. Така. Open е клана. Така, локация България, клан таг. Ето го клан, тага на клана. Така. Ето, миналия път, ако влезнат още 20... Не, чакай. Ако влезнат още 22 човека, ще станем точно 50 човека и ще можем да го съберем. Така че хора, влизайте. Няма никой онлайн. Та хора, мисля това да бъде от видеото. Надявам се това да ви е харесало. Ако е така, дадете един лайк. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се и до скоро.